Здравейте, деца! Аз съм Стив Джобс и искам да ви разкажа моята история, както и за някои от уникалните изобретения, които създадох. Роден съм през 1955 година в Сан-Франциско, Калифорния. Когато бях бебе, биологичните ми родители се отказаха от мен. Бях осиновен от Пол и Клара Джобс, които ме отгледаха с много любов и подкрепа. От малък обичах да разучавам как работят различни неща и често разглобявах и сглобявах уреди вкъщи. В училище не винаги бях най-добрият ученик, но имах голямо любопитство и желание да науча нови неща. Когато пораснах, започнах да се интересувам от компютри и технологии. В колежа се запознах с Стив Возняк, с когото станахме добри приятели и започнахме да работим заедно. Отказах се от университета, защото не исках родителите ми да плащат цяло състояние за остарели теории и скучни предмети. Посещавах само класовете, които ми бяха интересни и мога да използвам в практиката. През 1976 година с Возняк основахме компанията Apple в гаража на родителите ми. Нашата цел беше да създадем компютри, които да са лесни за използване и достъпни за всички. Първият ни голям успех беше компютърът Apple II, който стана много популярен и ни донесе голям успех. След това създадохме Macintosh, първият компютър с графичен потребителски интерфейс, който промени начина, по който хората използват компютрите. През 1985 година напуснах Apple и основах нова компания, наречена Next. Там продължих да работя върху нови технологии и иновации. През 1986 година купих компанията Pixar, която стана известна с анимационните си филми като Играта на играчките и Търсенето на Немо. През 1997 година се върнах в Apple и помогнах на компанията да се възстанови и да стане една от най-успешните технологични компании в света. Създадохме продукти като iMac, iPod, iPhone и iPad, които промениха начина, по който хората слушат музика, комуникират и работят. Едно от най-революционните изобретения беше iPhone, представен през 2007 година. iPhone комбинираше телефон, музикален плеер и интернет браузър в едно устройство. Това беше революционно и промени начина, по който комуникираме и използваме технологиите. Ожених се за Лорин Пауло и заедно имаме 3 деца – Рид, Ерин и Ив. Имам и дъщеря на име Лиза от предишна връзка. Семейството ми винаги е било зад мен и ми е давало сили да продължавам напред. През 2003 година се разболях и през следващите години се борих с болестта си. Въпреки здравословните проблеми, продължих да работя и да се стремя към нови постижения. Починах през 2011 година, но оставих след себе си наследство от иновации и вдъхновение. Това беше моята история. Вярвайте в себе си и в мечтите си. Винаги оставайте гладни за нови умения и постижения и знайте, само тези, които са достатъчно луди да мислят, че могат да променят света, са тези, които всъщност го правят.